Пътуването с деца звучи като мечта, докато не тръгнеш реално на път. Закъснели полети, изгубени играчки, умора, глад, истерии в най-неподходящия момент. Истината е, че пътуването с деца е изпълнено с предизвикателства и точно в това е неговата магия. Когато нещо не върви по план, децата не просто наблюдават какво се случва, те наблюдават нас. Как реагираме, когато сме изморени, какво правим, когато сме изправени пред трудност. Ли се ядосваме или намираме начин да продължим напред с усмивка. Именно в тези моменти, без да го осъзнаваме, им даваме един от най-ценните уроци в живота, а именно устойчивостта. Те се учат, че не всичко винаги е лесно, но че трудностите са част от пътя, че можеш да си извън зоната си на комфорт и пак да се справиш, че дори когато е трудно, можеш да избереш как да реагираш. Пътуването учи децата, че предизвикателствата не са нещо, от което да бягаш, а нещо, което можеш да приемеш. С усмивка, любопитство, с увереност, че всичко е временно и че всяка ситуация носи урок. И може би това е едно от най-ценните неща, които децата придобиват по време на пътуване. Не просто спомени от красиви места, а умението да посрещнат живота такъв какъвто е, с повече лекота, сила и усмивка.